Привет, ако виждаш това видео, то е за теб. Ще забележиш, че хаштагове няма. Към момента започваш да откриваш личните си интереси и то да ги откриваш така, сякаш някак си са били пренебрегвания. Време му е да спреш само да вдъхновяваш другите и да предизвикваш ревност и завист, ами да си погрижиш за себе си. Защо? Защото положи страшно много голямо количество усилия набра плодовете от труда си, обаче май ги пръсна при другите, вместо да ги вложиш в собственото си развитие, в собственото си спокойствие. И какво те чака в бъдеще? Хоп, излизат две карти. Първата ще е защита на личния интерес от хора, които са те избутали буквално до ръба. Време му беше вече, след което празнуване с тези, които всъщност са ти на сърце, обичат те и те оценяват. Айде сега, спомнете си, вие сте хора и имате право на щастие. И понякога това щастие значи да се защитите и да си знаете интересите. Стискаме ви палци и до нови срещи.